Чакайте малко, Здравейте, потребители! Аз съм голям фен на знака. С мене е Тингиам. Да, господа, с мен Тингиам и Гогомен. Ти как си скачаш, ли? Лесно. Майка му! Умрях. Не, аз не умрях, аз просто... Айде, хора, аз трябва да минавам втория джъмп, Не, има джъмп. Ай, сега! Последния джъмп пада! Много изгледиш. Аз няма да играя! Добре, извиняй. Бачи, приятелю! Няма що. Коста, ти умря? Да. Ай! Човек, хора, аз минах вече първия джъмп, Дълги на първо да умря! Хора, аз минах вече... Ти умря на втори. Вече хора, аз минах вече втория, Вторията панала, както мина вече. Митко ще те ударя. Ако ме удари също. Боже, стомах ми отиде. Хора. Митко, ме удари се да смачкам. Дами и господа, така ще има много смях. Хора, аз почвам втория джъмп, не мой бива, аз, не мой бива. Майка му. Парня! Почна ли, Изчакай, че ма моля ви! Аз вече... Аз се върнах на първия. Аз вече почнах третия. Няма да изчакай ни, бе! Аз няма да играя. Добре, връщам се. Не! Пасни, бе! Хора, какво толкова струнно е? Човек, аз мога, ама умирам на втория. Митко. Аз на първият. Хора, колко толкова струнно е, човек? Че си играл! Ама путна, бе! Не! Аз не съм те бутнал, аз съм на 100 метра от тебе. Значи! Сега не виждаш какво ни е гадно, като мрем. Баба ми е. Бях накрая! Може ли 5:30? Ще се играем. Дами и господа, опа. Митко. Сори! Платни! Ей, кой му даде? Митко! Митко, той е пак си измамник. Добре, аз ще падна. Ти си чи! Стига, бе! Той аз умрях. Дами и господа, вземете си пуканки сода. Ангел ма чака! Дами и господа, бе! Кой ме удари, бе? Не знам. Вие... Стига, бе! Колко ме путна, не съм приятел! Не съм ти приятел! Кой? На Калян. Не съм аз! Знам, че ти ма. бе! Бях накрая. Дами и господа, тук ще има... Дами и господа, тук ще има много фейлвания, да знаете. На последния джамп, брат, ли. Митко, къде? Кто съм? Аз съм готов, виж, мила го. Ти миш. Дами и господа! Чакай, бе! Ама човек, как ти мога това няколко джампа? Не! Аз няма да играм, защото тази игра не е честна! Бе, човек, толкова странно е. Искаш ли се нападнеш? До ангел пак ми минава, човек. Пак... Като нарочно не блъска! Някой иска, че тръгва, че аз няма да играя, ще стоите. Аз ще дойда с тебе, човек. Дами и господа, аз ще... Чакай. Че поне аз наша, човек. Идам! Аз на първи умрях! Човек, аз не искам на това да игра. Аз искам да го измежно. Човек, айде да играме, знаеш Ама го? второто как се минава, бе? Не! Аз първото не му мина. Как второто не може да го миниш, знаеш как го минаха? Не, аз направо се хвърли. Що лифтна, бе? Искам друго, този е много труден. Нямам друг, сам той имам. Добре, някакъв там си Шантав. Искам този най-як. Митко! Този беше най-якия среди този. Моля се, знаеш колко готин беше. Беше най-якия. Пак почнах. Дами и господа, Алфа Б. Пак умрях, човек! Мамо!
Как може да минете второто? Загледай! Не! Паднах първото. Колко носи след джампите? Дай господа 6 минути е този клип. Не знам защо толкова се радваме. Не! Хора, аз вече... Ангел, мами! Ой! Бе! Ангеле, аз... Купайте ви, бе! Купайте ви. Ай, бе! Най-сетне! Не! Заколем на Коко. Не! Ай! Ще да умра! Пак от начало! Опа! Той я баба! Нюше, мами! Ще сложа пътека! Да, не, Ангеле, не го приела, човек! Аз съм на главице! И не умирам! Ей! Сега ще скочиш. Деда знам, умирам просто за глава. Аз ще да питам, мама. Ай, не можа да те ударя! Колко надявам се да паднеш. Ей, има на второто! Сега няма второ го защото аз знам, че... Сега ти вика ли разсейват? И бама му аз умра! Ето, че... Да! Митко! Без да исках! Аз не искам това сърва. Добре, ай ще пусна някакъв друг джамп. Ама някой... Да, друг джамп. Чай да видя дали имам други. Друг джамп. Вече. Нямаше други яки сървъри, Абе, бе. бе, 19-те! Ето знака сървър, знака. Паркур. Ай, скайп. Имам мини игри. Мини игри! То е същото. Те са много яки. Ай, лягаме да спим. Лягайте да спи, чове. Коста, бе. Зеленото не, бе! Ари, лягай, чуе! Опа, ай, лягай, бе, куку. Айо, човек. Митко, имаш ли легло? Митко! Айо, хора. Пия, лягай! Оф, аз почна да минавам Аз джампа. легнах, ето, легнах, аре, Митко! лягай си. Ай, куку, че гледайте са. Значи, кръсния си виткам. Мука. Ай, почваме джампа. Ей, че мене ще изпреварваш. Стига, бе! Тия. И това джамп ли го наричаш? Джамп си. Али, пак паднах. Майка му е. За мен, дами и господа, няма да е трудно, защото аз съм... Ай, пак ли, бе? Дами и господа, на мен няма ми е трудно, защото аз не съм го играл този джамп и... Ето... Дами и господа, просто колко мен е зле, той не е играл джамповиче. Дори ако колко... Ай, майка му е! Ей, каруто! Митко, ще ме изчакаш ли? Ай, той падна! На място да го искаш. Аз не мога мина и петата. Пак пето, аз минавам първото. Ще ме изчакате ли, бе, братле? Ой, хора, да... Опа! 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 Колко надявам се бързо. Паднах! Аз не! Дами и господа, ще ги разделям така по части. Опа! О, минах го! Ай, кой иска да се телепортне? Той не мой! О, не! Присече го минах! Аз вече почвам другото. То пък! Ей, той, мами! Маме, не! Дай ми кой, как маме, аз душа Ей, съм. чуе, ангел! Ангеле, какво правиш, че? Мами! Използвах кауза да се качи по-нагоре! Ай, Ангеле, че? Али, Андре! Аз как го минах? И аз го минах, ма ти ма бутна. Абе, няма пък! Отивай си на място! Отивай на място, е! Я го щупя. Майка, чуя, таман бях горе, бе! Чао, Митко. Да, бе, човек, таман бях горе! Аз го минах. И сте си с мама! Да. Ай, Ангеле! Изключи този сервер! Митко ще изключи го този сервер! Не. Митко ще изключи го този Ето е, сервер! човек, няма мама повече. Митко ще изключи го този сервер! Ай, бе, човек, за кой не... Ай, Ангеле, никак съм мъчен да го минавам, пък ти ще избълваш с мамата, бе, човек. И вие използвайте. С какво аз мам? Това си изпитание! Изпитание за... Маля, чак да се думва. Аз човек му мина първото, е. Това не е честно! Мина го най-сит. Ай, Ангеле, човек. Баки с мамико! Ей! Гледай го! Али, Митко написа този сервер! Тъму. Ей! Да ми Маля, го... кой това тук е? Да,
скочиш и там също. Како е? Чудо се. Да, скачай, бе, трябва. Аре, Майка ти стъпа, бе! аз ще бъда като ангел. Митко, използвай чи измамата. Намери си кал и използвай измамата като ангел. Да, бе! Митко се потрапя така. Ми трябва да скочиш това там. Митко, махай са! Аре, бях тук първи! Ги долен. Махай са! Митко, къде трябва да скоча, бе? Айде, Каляне! Тук преди тебе! Митко, къде трябва да скоча, бе? Махай са! Имаш друго! Замириш, бе. Айде, бе. Аре, стани, мале! Аз човек, аз първи ще го заплюх. Остави ма поне, после ще го вземеш чи! Аре! Да, човек, ти само искаш ти. Ти си ли много нахален? Ангел, как е минало? Аре! Победа! Та-та-ра-ра-та-ра-та. Аз няма да играя с това. Аз няма да играя с мамина игриче. Защото от мамина всички игри. Айде, Ангеле. Сега миналия джъп ти мраби. Айде, Каля. Айде, Каляне. Мами! Митко, изключвай го отново да почва, Ангел. Изключвай го отново да почва, Ангел. Мислех, че си късаш гащите. Аз ще го мина и без помощ. Тогава, къде ще къде измамиш? Кой му вляза? И аз за чужа, за кой не мога да вляза. Айде. Аре, влез! Ти влез първо, после ние. Мини игри, мини игри. Влез! Лезнак. Ачо, мини го така, без измама, човек. Добре, ето без мама. Айде. Да, той сега ще отиде и се върни. Минага! Айде, човек. Човеко! Не знам как се озовах там. Глупа! Просто падни, няма да умреш. Да, бе, аз съм на най-високия, брат. Ти виждаш ли май там, виждаш ли ме горе? Виждам те, не съм идиот. Аз ме виждам как правиш джуми. Опа! Оп! Човек, аз го минам без спринт. Аре! Ачо, връщай са! Добре. Къде си са? Умря ли, бе? Па-па-ра-па-ра-па-па. Вижте ме аз къде съм. Ако ни паднеш върху мене, ще се сърдя. Кой на мен ли, бе? Аз паднах, бях до края. Стига бе, човек! Како е? Падни! Аз си го минах. Ако ни паднеш, ще се сърдя. Добре, аре, аз знам къде ще паднеш. Ти падна, бе. Ми давай, човек, аз бях тъкмо там. Аре, Ангел само мани! аз съм долу, бе, пак. Ти си тъпак. Виж, аз съм долу. Трябва да започваме наново. Браво е, тримата, измамник. Тримата. Да, човек, измамник. Голям. Дами и господа, колко мен е много зле в джъмпа. Кога нищо не виждам от главата ти. Да! Аз И аз паднах, бе, доволен. Не тръгвай, бе, колко мен. Чао. Баши лъжец с Ангеле! Абе, не съм те потал, бе. Мамиш! Как ма? Айде, Ангеле, не мами, човек. Нима, бе, не съм го потал. Да, Той да. съм падна. Дами и Че господа. само ме разсея! Пак заради тебе паднах! Да, абе, пак заради. Ами човек, и аз преди съм играл този джъмп, преди и аз не можа да го мина този джъмпа. Когато играх много... Знаеш, защото Ангел мина гушно ти смани! Първо на първо. Сега ни мамя. Да сме точни. Ако ме виждате къде съм. Дай! Да, той го мира тук. Да, съм пич. Айде, Ачо, от Ако има начало! пък, ще я да го спа. Айде, Ачо, от начало! Аз сега ще гледам копорайте. Ама я се махай ми много. Аре, бе, човек. Ти маниш. Внимание! Дами и господа, това за този епизод. Надявам се хареса ви. Чао!